милиа. Еми, две големи парчета за 5 лева. Ама, готово отечено. Той има много работи, ама аз исках да видя. Тиква ми се еди. То пасти навсякъде може да си купиш. И ако има от уния, ако случайно работя, где е този речи? Отивам и на пазар, е този път бяхме. Защо го знам къде беше? Добре, казвам. Тук сега надолу ще слезим. Преизчисляване на маршрута. Вземете следващият десен завой. Тук надолу ще варим. Преизчисляване на маршрута. Се на кръга. Чакай, сега се чува где да влезем. Да, на кръгото ще слезем долу. Там съм, да, надолу ще слезем, там съм по-сигурен. Дай го повъртваме. Еми, то е где е тук. Дай там надолу да слезем, защото... Аз не го държа, той е тук в краката ми. Сега? Да, там надолу. А сам? Не, защото гледам къде може и колата да оставим и да е по-удобно. И после в дясно ще свием. Къде е? Тук в дясно? Да, да, тук в дясно. Покрай тиквата? Да, бе, да, да, да. А тук ли тая тиква? Аз не я виждам. Не, бе, музея имах при това. Е, сега там горе. Да оставам колата и там горе. Да, да. Широкото. На паркинга? Да. Ами тук е по-сигурно. Да не оставим баш на улицата, те да стои. Празно, няма никой. На празен паркинг да не може да паркира. Да, майстор лък. Това е друго вече. Къде го ще магазин сега? Е, тук е магазина и да идем до сладкарницата да видим и тръгваме. Добре, е сладка пак. Ще не му кажа... Леко е хладно. Приятно.